Как тръгна тук в Тракия наистина усилията, които положихме администрацията, за да убедиме гражданите в позитивите на програмата, дадаха резултати. Вече имаме 4 заявления за интерес, което означава, че 4 блока имат 100% съгласие да бъдат включени в програмата. Задължително ли трябва цял блок да кандидатства или може блок секция? Изискването по тази програма, национална програма енергийна ефективност, е целият блок административен адрес да даде съгласието си да бъде сниман. Примерно един блок 180 апартамента. Как да го направим? Дайте предложение. Един като каже, дайте предложение. Какво означава това? Съгледаме в първия и втория блок. Не, те блок секциите са от два входа или три. Блок секцията може да бъде един, два или три входа. Да. Ако обаче се санира само блок секцията, тогава се изпуска фугата, която е между двете блок секции, което също има необходимост от саниране, от изолация, така че да се получи цялостно изолиране на целия блок. Защото точно през тази фуга, примерно, ще има пробив, ще има термомост. Специалистите казват така. Освен това, съгласете се, че не стигнем до някъде. Тогава ще имаме няколко блок секции, които са страхотно направени и останалите, които ще бъдат много в това състояние, което са в момента. Остъклените балкони? Остъклените балкони, тази програма е силна и от тази страна, че позволява с един проект да се узаконят, така да се каже, остъклените балкони и да се унифицират, така че да имат наистина лицеприятен вид. По какъв начин ще се подбират фирмите, които ще изпълняват? Това, което се прави в момента в община Пловдив, се случи рамково споразумение за обследването, конструктивно енергийно обследване и съответно за аудита, който ще бъде направен. Предполагам, че след това ще започнем ние в районните администрации да извършваме съответно обществени поръчки за фирмите изпълнители. Някакви специфични изисквания към тези фирми, освен да са инженеринг, ще има ли примерно да са задължително в Пловдив, да имат определен обем оборот? Нямаме специални указания за това. Ако искате да обобщите тук, т.е. можем да сложим точка, че реално гражданите няма какво да се опасяват, ако се включат в такива сдружения и участват в програмата. И наистина гражданите не само, че няма какво да се опасяват, а след време ще има едно голямо съжаляване за това, че не са участвали в програмата, когато санираме първите блокове. Тези фирми ще има специално изискване, примерно за по-дълги гаранционни срокове. Да, ще се опитаме да наложим наистина по-дълъг гаранционен срок. Наближават избори. Отчет. Ще направите ли за? Ние всяка година правим отчет 2012, 2013, 2014. Отчетите наистина показват многото работа, която сме свършили.